Въвеждането на плащане чрез електронни устройства и SMS значително ще улесни шофьорите, които паркират в синята зона. 4 паркомата вече са монтирани на булевард Славянски, а един е поставен на улица Адам Мицкевич. От началото на месец юли опциите за таксуване стават 3, каза за телевизия Шумен управителят на общинското предприятие Общински жилища и имоти Юлиан Вълчев. Първата възможност е чрез стационарните паркомати, втората възможност е чрез изпращане на SMS на номер 1354 и третата възможност е заплащане на инкасатора, който ще работи в тази зона. За да няма объркване сред шофьорите, към момента новите паркомати са закрити. След като бъдат тествани и инкасаторите преминат обучение, системата за електронно таксуване ще започне да функционира. Машините приемат монети от 10, 20 и 50 стотинки, левче и 2 лева и имат подробни инструкции за употреба. Заложения софтуер изисква при плащането на съответната сума за престой да се въвежда и регистрационния номер на автомобила, но се обмисля вариант, който да е по-удачен и да пести време. Дали бона, който ще бъде издаван, на него ще фигурира часа и датата и няма да бъде необходимо в този случай да се въвежда номера на автомобила. От фирмата доставчик са дали гаранции, че устройствата ще работят нормално и при неблагоприятни климатични условия. Синята зона в Шумен към момента има обособени малко над 500 паркоместа. В делнични дни от 8 до 19 часа и в събота до 14 часа за час престой таксата е 1 лев. В останалото време жители и гости на града могат да паркират безплатно.